Силно всички! Всички силно! Не ви чувам! Не ви чувам тук! Силно! Дами и господа, добре дошли на 9-тия международен фолклорен фестивал на башката и румънската песен и танц Видин 2007, който се провежда под патронажа на кмета на община Видин, доктор Иван Ценов. Лановия фестивал интернационал фолклорик, де кънтече шиданцу, влатия румън, Видин, долния шапка. Официални гости на нашия празник са културното аташе при румънското посолство доктор Кристиан Петре, Данко Димитров, генерален секретар на Ромския съюз за спорт и култура. Заповядайте на сцената. Петър Георгиев, Конфедерация на ромите в Европа. Заповядайте, господин Георгиев. Колю Кантарджийски от Министерство на труда и социалната политика. Заповядайте. Господин Георги Кръстев, Национален съвет за сътрудничество по етнически и демографски въпроси. Заповядайте, господин Кръстев. А сега, дами и господа, позволете ми да дам думата за откриване на фестивала и приветствие на... Още един официален гост имаме. Господин професор Неделча от Крис Романа Ескрайова. Бих искала да го поканя на сцена. Заповядайте, господин професоре. Моля да бъде извинен. А сега давам думата за откриване на фестивала и приветствие на председателя на Организационния комитет на фестивала Пламка Любомирова. Заповядайте. Добър ден, дами и господа, уважаеми гости, скъпи участници, уважаеми гости. Обръщам се към вас с едно добре дошли на 9-то издание на Международния фолклорен фестивал на башката румънската песен и танц Видин 2007. Благодаря на всички, които този ден направиха възможен този голям културен празник за нас, обмена, който успяхме да направим и се надяваме, че всички ние ще си тръгнем със слънце и лъчезарна усмивка от тази вечер, с най-хубавите спомени, въпреки лошото време навън. Във връзка с нашия фестивал и нашата програма, искам да дам думата за официално откриване на нашия празник на господин Георги Кръстев, представител на дирекция етнически и демографски въпроси към Министерството на съвета на Република България. Благодаря. Скъпи организатори, участници и гости, за да не отнемам така драгоценното време на фестивала, направо ще зачита приветствие от директор на дирекция етнически и демографски въпроси в администрацията на Министерския съвет доктор Мария Чолакова. Приветствие до всички вас. От сърце ви поздравявам по повод откриването на 9-ти международен фолклорен фестивал на влашката румънската песен и танц във Видин. Този красив и очакван крайдунавски празник, организиран от Асоциацията на властите в България, стана знаков за изявите на влашките самодейни състави. Съхранението и развитието на автентичния фолклор и култура на етническите общности е
мисия, която обогатява всички и най-вече тези, които са и посветили усилията и свободното си време. Ентусиазмът им буди уважение и респект. Дирекция етнически и демографски въпроси от администрацията на Министерския съвет приветства творческите изяви на общностите, които отстояват своята етническа самобитност и култура. В голямото европейско семейство, от което вече сме неотменна част, имаме потребност от жизнеността и топлината на традициите и мъдростта на нашите предци. Убеден съм, че днешният пастроцветен празник носи своите искрени човешки послания за толерантност, за добросъседство и за духовност. Пожелавам на всички участници и гости на събитието празнично настроение, творчески дух и нови приятелства. Откривам и аз от свое име